Бабуле! Да! Моля! Кавуле! Вур! А! Кавуле! Точно така, нали? Не беше лошо като упражнение. Да, но сега трябва да измислим нещо друго. Какво отговори той? Че щял да види. Че не можел да обещае нищо. Трябвало да го обмисли. В тишината на дома си. Да се посъветва с семейството си. С приятелите си. С агентите си. С кореспондентите си. Да прегледат тетерите си. И банковите си сметки. Докато се произнесе окончателно. Това е нормално. Не е ли? Мисля, че е. И аз така мисля. Смяташ ли? О, извинявай. Продължавай. Първо ти. След теб. Прекъснахте. Напротив. Стига маймунски церемонии. Педантично прасе. Довърши си мисълта. Ти си я довърши. Довърши си мисълта, ти казвам. Идиот такъв! Точно така, дай да се ругаем. Идиот такъв! Паразит! Аборт! Недоносче! Мръсна въшка! Плъх! Евнух! Кретен! Критик! А сега да се стоприм. Гого? Диди? Дай си ръката. Ето я. Ела в прегръдките ми. В прегръдките ти.